ли? Скоро питах един приятел как ще ми преведе feeling stuck на български. И той ми каза, яко спрял, брат. Да се спрял или да се забил, много добре определя усещането, което изпитваме, когато влезем в житейска дупка. Говорим за това да си креативно спрял, да си принципно да се наслаждаваш на процеса, да знаеш, че имаш много идеи, които да направиш, дори да имаш план, но в същото време се чувстваш сякаш си забил, сякаш не можеш да дадеш нещо от себе си, сякаш нямаш какво да дадеш на хората, сякаш си се изцедил, прегорял и сякаш не струваш и сякаш всичко, което правиш, няма смисъл и въпреки, че имаш идеи, не знаеш кое да подхванеш, какво да направиш, просто си в една дупка и търсиш изход от нея. Но преди да намерим, според мен, изхода от дупката, е много важно да помислим за това как сме влезнали в нея, кой е пътя, на който тя се намира и ние сме цопнали в нея, за да знаем как да излезем. Защото, както казва, забравих му името, за да бъдем креативни, трябва да се поставим в добро настроение. Иначе няма как да създаваме готини работи, ако се чувстваме зле, окей? Та, чувството да си креативно спрява много тъпо и като цяло през повечето време просто се чуеш какво да правиш. Но много често се получава така, че когато си мислим, че имаме нужда да решим някакъв супер тежък екзистенциален въпрос, всъщност това, от което имаме нужда, е 10 минути да прекараме време насаме, без да правим нищо, да пием вода и да си починем и да се разходим малко сред природата и изведнъж някак си само себе си. О, чудо! Та-да! И нещата са се оправили, приятели. Така че е важно да не бъркаме креативната дупка с усещането за бърнаут и просто преумора от това да която може да идва от различни неща, може да идва от това, че сме правили супер много неща, просто сме се изцедили креативно, може да идва от това, че сме изморени нещо друго, което правим в живота си, може да сме претренирали, някакъв емоционален проблем да имаме или ако имаме и друга работа, тя вече супер много да ни натоварва и да сме много изморени, просто да трябва да се вземем малко почивка. Има обаче тук един проблем с почивката. Проблемът с почивката е, че на тази почивка ние взимаме себе си с нас. Сигурно звучи малко странно, една секунда да го осмислите. Просто ние отиваме някъде да се починем, но носим всичките си грижи, всичките си мисли и притеснения заедно с нас. Така че понякога е много важно не къде ще отивам физически, дали ще отивам на Малдивите да се почиваме, или просто ще отивам в близкия парк. Важно е какво се случва тук вътре. Тук съм с Крис, да, Ралекс. Кажи ми нещо, знаеш какво? Аз не ти казах, обаче... Само диалога на френски. Знаеш какво? Кажи ми, имаш ли съвет? Как се справиш ти, когато изпаднеш в креатив блок, в креативна дупка върху? Това много хора са правили видеа на тази тема, просто... не, то наистина много е банално, звучи супер банално, обаче е много вярно. Търсиш нещо друго, което ти харесва и което е много различно от креатинг, снимане на видеа, на снимки. Не намираш си нещо друго, което ти харесва да правиш. Примерно аз играя в футбол. Окей. И играеш в футбол. Не знам, даваш си пауза някаква, да може да се рекалибрира малко мозъка и да знае, че, нали, не знам, да се рестартира по някакъв начин, да може като включиш отново да почне да заработи на същите стари яки вълни, на които работи, примерно. Пример. Ма това е много добър пример. Между другото аз... Много добро, аз също го казвам в видеото, което съм. Това ми е следващото видео за YouTube. Здравейте. Ако обичате интервю. Ако обичате интервю. Так само да си почуя едно стори. Давай, да направим едно стори. Ето, аз ще направя... Ето, Крис изкачва стори. Аз ще направя една снимка. Последък основно ме интересуваше какво има в YouTube, какво правя за YouTube, какви неща гледам, какво се случва, как да ги снимам, как, само това и просто наистина филмът се изцедих. Така че да излезем просто от този филм и да гледам в някакъв друг тотално различен филм, много помага. Някакъв друг вид креативно хоби много помага. Например, аз обичам също да правя снимки, взех си камерката с едно малко обективче и излезнах и просто реших да направя малко стрит фотография и
аз мисля, че съм много зле в това отношение, в този стил. Обаче ми помогна супер много да видя нещата по друг начин и дори успях да направя няколко кадри, от които съм супер много доволен, като например Ей Тоя, който не мисля, че е биг дел, ама ема и с кефи, нали? Това, че си даваш почивка от една платформа, не значи, че не трябва да се храниш с хубаво съдържание от друга. Освен ако просто не се чувстваш, че не искаш да се храниш с нищо, нали? Но ако се чувстваш изцеден, обикновено имаш нужда от нова храна. На мен много ми хареса, слушам един епизод от Tools of Titans подкаст на Тим Ферис, който е всъщност книгата му, която много обичам. С Равал Навикан, мисля, че се произнася. Има много интересен поглед на живота, който много ми даде храна за размисъл и вдъхновение за творчество също така. По време на тази карантина, локдаун или whatever, както да го кажа, имах възможността да се концентрирам на това да направя сетъпа на канала си, да изглежда по близък начин до това, което винаги съм си представил и да променя някакви работи. Но както забеляза един приятел и ми каза, ти преди правиш много яки неща навън, сега всичко го снимаш вътре. Нещата почнаха да случват по един и същи начин, въпреки че видеята, които правих, винаги имаха нещо различно в тях. Аз ги снимам на едно и също място и ги монтирам на едно и също място в повечето случаи. И това до голяма степен почна да ми натежава и просто да ми става тъпо от цялата тази работа. На мен доста бързо ми става тъпо, не знам при вас как, ама съм убеден, че при всеки креативен човек, така и всеки артист и абсолютно всеки, който се опитва да прави нещо. Дори няма значение. Така че да променим нещо по най-малък начин и заедно с това, заради това локдаун почти не бях излизал от София последните месеци и съм много благодарен, че последните седмици имах възможността да изляза малко на почивка, да отида да работя и да свърша малко интересна креативна работа за клиенти извън града, да отида с близки приятели, да почиваме и да празнуваме на някакви места извън София. Всъщност тия неща доста ми помогнаха за това да почувствам разнообразие. Но някои от тия възможности дойдоха в момента, в който аз някакси почнах да... Сега, не искам да звучи, че тук ви говоря за наука на привличането на мислите и някакви такива, но в момента, в който аз почнах да търся тия възможности и да си ги заставам за себе си. Дори работата, която свърших, моя беше инициативата. Така че, за да променим нещо, от което имаме нужда, ние трябва да поемем инициативност и да излезем малко от комфортна сезона. Без значение какво ще е то, нали? Може просто да предложим някаква оферта на клиент, може да кажем на приятел, а да ходим на палатки, нали? Ние не трябва много пари да отидем на палатки или някъде да отидем. Просто е така, за 5 часа в гората. Така че тия неща много ми помогнаха на мен да почувствам отново нуждата да творя отново. Надявам се по някакъв начин да кликват с вас, как така да ви резонират. И да успеете вие да ги приложите по някакъв начин, може би прилагате част от тях, може би сте успели други неща да изпитате, много се радвам да ми ги споделите, искам повече да знам и вие повече да знаете и да стана много яко. Но колкото и да знаем, между другото, колкото и да знаем, няма толкова голямо значение, въпросът е какво правим. След като минем през всичко това, отиваме, вземаме камерата и правим едно клипче, как да преодолеем креативната дупка. Благодаря много, че гледахте, както винаги. Оценявам го супер много. И ще се видим отново тук съвсем скоро. Чао от мен, приятели! Здравейте!